Сега зарежда това ложе. Трябва го на кобел малко вино, за да напред бъче да се припълнат и да е спеливо виното. Да сме живи и здрави. Амин. Това да ги знам. Тук. Ай, тук ще не тук. Вик ще го правят. Озариш? Друг някой, го ще зариш тук. А войто го ще. Айде, ти си кмет, айде. Тури винцата. Ай, аз ке зарежа малко. Ай, Георгия. Ще го прави. Режим. Тури малко. Айде, живи и здрави. Година още по-голям беркет. Живи и здрави. Тихо децата да почнат. Един от последните зимни празници е Трифон или Тричко. Този празник е предвестник на зараждащата се пролет, защото основен момент в него е зарязването на лозята, целящо осигуряване на плодородие 1 февруари, а у нас 14 февруари. В далечни библейски времена бай Трифон тръгнал да подрязва лозето си и срещнал Света Богородица с пеленаче в ръце. Присмял и се, че детето нямало баща. Надевата и домъчняла и когато минавала покрай дома на Трифоница, извикала да хукне с бинт и отче мъжът и си отрязал носа. Трифоница се завайкала, хванала се за главата, но време за тюлка не нямала. На лозето видяла, че мъжът е бил жив и здрав, само дето бил, пийнал малко. Разказала му какво рекла Божията майка, а той й отговорил: нито съм улав, нито съм пиян, че да си клъцна носа. Аз не режа като новак, а ей тълка. Замахнал с нощето да покаже и си отрязал носа. От тогава на бай Трифон му викат Трифон зарезан, Трифон чипия и Трифон пияница. Бай Трифон от старата народна притча няма нищо общо с християнския мъченик Трифон, светец, лечител, живял в 3 век. Едва 17 годишен успял да излекува дъщерята на императора Гордиан, обаче следващия Цезар, Деци и Троян го изпратил пред езически съд и го убил. Традицията с зарязването на лозето се е запазила и до днес. Обичаят е почти еднотипен и съществуващите различия се отнасят само до изпълнението му. В някои селища на Петричкия край той се изпълнява от жените и момите, в други от стопаните, мъже и жени. В нашия край обичай е свързан с мъжете. Те извършват зарязването. На този ден рано сутринта невестите умесват хляб. Заедно с печената кокошка те я пъхат в шарна турба. Мъжете премятат турбата на рамо, грабват бъклицата с вино и тръгват към своите лозя. Отрязват по 3 пръчки от 3 главини и поръсват порязаните места с вино. Ако не се извърши този ритуал, може болести да нападнат лозето. Седми стопаните сядат на обща трапеза и хортуват благи приказки. Най-драга между тях е благословията. От всяка лоза по кошле грозде, от всяка главина по чебър вино. Като пинат мъжете изпиват страшна лозата, като древните евини са коронясали техният бог Дионисий. След като после настанява царя в кола и го провождат до дома му. Там той ги кани на вино и отправя бъчва. Веселието продължава, докато той не падне на земята пиян, а подир него и свитата му. Честит празник на всички именяци! Да не забравят да почерпят всички с името Трифон, Тричко, Гроздио, Лозено, Гроздано и други близки до тези имена. Нека именяците почерпят вино. Хана здраве! Амин!